Здравейте, тиктокаджи, здравейте колегове, хади бахим. Пусни се едно кафенце и да видим какви разговори си водеха световните лидери в Мюнхен. Знаеш, там имаше среща на върха, в която участваха над 20 световни лидери, сред които бяха премиерът на Англия, президентът на Франция, баш американският секретар Марк Рубио, украинският президент Зеленски и куп други. Дай в днешното видео да си поговорим за казаното и изреченото там. Като почнем от Зеленски, който обвини унгарският премиер Орбан. Той за него каза не много добри думи. Той рече: благодарение на Украина, Орбан може да мисли за оголемяване на корема си, но не и за оголемяване на унгарската армия. Ние, украинците, държим Европейският фронт. Всички европейски и балтийски държави са зад нас, освен Унгария. Само той не прави нищо, за да спре руските танкове да обикалят из улиците на Будапешта. Демек все още е на това мнение, че руските танкове може да обикалят из улиците на Будапешта, Берлин или Париж. Аз си мислех, че този трик вече не хваща дикище. Това Зеленски го каза, защото по-рано Орбан беше казал: рецептата за края на войната е проста. Спрете парите, които пращате за Украина, и войната ще спре. Колкото повече пари се пращат за Украина, войната още повече се удължава без ефект. До някъде е прав човека. А английският премиер Страмър се изказа с друг бисер, който аз не можах да разбера и да анализирам какво иска да каже. Той рече: Русия претърпя и търпи огромни загуби, но тя продължава да възстановява военните си загуби и индустриалните си бази. Ви сега тук става интересно. Ако в Украина се постигне мирно споразумение, което ние всички желаем, превъоръжаването на Русия ще продължи и опасността за Европа ще стане още по-голяма. Някой да ми обясни това. Искаме войната в Украина да спре. Обаче, ако войната спре, Русия ще продължава да се въоръжава и опасността за Европа ще стане още по-голяма. Украинците да се бият до последният украинец, до последният квадратен метър земя. Какво иска Страмър? Заплахата за Русия от страна на НАТО, която е обградила цяла Русия, да продължава и тя да спре да се въоръжава? Наистина ли очаква това? А и това, че една страна се въоръжава, според мен не значи, че ще напада друга страна. Ами той и цяла Европа се въоръжава като за последно, харчейки трилиони евро. Това какво значи? Че ще напада Русия или Китай ли? Безцелна война. Война, която въобще можеше да я няма или да спре още в началото, пред 2-3 години в Истанбул. Според мен английският премиер този път си го обясни открито. Там в Истанбул можеше да се постигне мир, но ние казахме на Зеленски: давай там, воювайте, ние сме зад вас. Това го правите сега. Войната май ще продължи до последният украинец. Аз не съм русофил, това и въобще не ми пука нито за Путин, нито за Русия, нито пък за ония идиот Зеленски. Аз просто се възмущавам от простотията на европейските лидери. Така наречени лидери в кавички. Същата тупотия го има и в Близкият изток. Знаеш, там се водят едни преговори, в които се казва, че Иран трябва да се откаже от своите ракети, които са с далечен обсек и могат да ударят Израел. Америка и Израел искат тези ракети да се премахнат. Сега, на Иран се казва това: премахваш опасните оръжия и когато на нас ни хрумне да те ударим, когато ние дойдем, ти не трябва да имаш нищо, с което да ни отговаряш. Една нормална страна би ли го направила? И то в регион, в която има една държава като Израел, провокатор. Провокатор, който отива и удря твоето посолство. На нас се удари по твоя територия. И от теб се иска да нямаш оръжие, с което можеш да отговориш, с което да удариш Израел. Някой да ми каже на мен кога Иран е извършвал удари срещу Израел. Ще кажеш пред 2-3 месеца. Да, когато Израел удари тяхното посолство, когато извърши удари на тяхна територия и така нататък. Но никога Иран не е посягала първа на Израел. Всяка страна трябва да си има оръжие и армия. И това, че ги има, не значи, че ще напада някой. Виж, нито Русия ще нападне Европа, нито Европа ще нападне Русия. И на двете страни няма да им стиска. Аз съм от тези, които вярват, че Русия няма никакъв шанс срещу Европа. Да, с нейните няколко хиляди атомни бомби, тя може да изпепели Европа. Но в една нормална война Русия няма абсолютно никакъв шанс. Единственото в една война, където Русия превъзхожда Европа, това са атомните бомби. Нито авиация, нито танкове, нито туйони. Това, че танковете на Русия пак ще ли да се шетат из улиците на Берлин, това са просто приказки за първолаци. Танковете на Русия ще ли да дойдат до Берлин и това са офисот. Нито руската армия е оная червената армия, събрана от 100 народа, нито немската е оная, която воюваше срещу 50 държави на 60 фронта преди 80 години. И след това руснаците дойдоха до Берлин. От тук нападат американците, оттам французите, оттам англичаните, оттам съюзници, това, оттам насам иде Русия с казаци, татари, ала-бала, туй. Нито руската армия е оная армия, нито немската армия е оная армия. Не ме разбира, че немската армия сега е много силна. Немската армия хая има, хая няма. Но Европа вече е едно цяло. Това искам да ти кажа. Примерно руските войски да се изправят сега срещу Италия, Франция, Германия, Англия, туй и събрани всичко на едно. Полската също. Според теб има ли шанс? Каква авиация има Русия, какви танкове има Русия? Молете се.
Трябва да се гледа реално на нещата. Това, че европейските лидери вдигат тантания, че Русия щяла да нападне Европа, са пълни измислици. Това е само да се хвърля прах в очите на хората, за да не каже народа: ей, вие харчите стотици милиарди за оръжие. За оръжие от Америка. Това се прави точно за това, да печелят американските оръжейни компании. Нищо друго. Аз не мога да си го обясня по друг начин. Окей, трябва да се въоръжаваш, въоръжавай се, няма проблем. Но не и истерично по този начин. Да, Русия е огромна държава с мощна армия, да кажем. Но само толкова. Не е толкова мощна, колкото да нападне Европа. Русия просто диктува правилата на съседите си. Точно което прави и Америка. Мексико не може да има по-голяма армия, отколкото Америка им позволи. Виждаш какво направиха с Венецуела, как се отнасят с Канада и какво правят в момента с Куба. Та нито този е добър, нито онзи. И двете държави са тумори. Туморите на света. Обаче единият е регионален тумор, а другият, като някаква ракова болест, се е разпростряла из света и се опитва да диктува правила на всички. Нито едната е добра, нито другата. Това са тумори, които разболяват света. Там можеш да включиш Китай, Иран, Израел и Англия. Както и да е, първият ден от срещата, френският президент Макрон повтори думите си, че Европа трябва да се превърне пак в геополитическа сила. И икономически, и военно. На фона на войната в Украйна, проблемите между Китай и Запада и изострянето на конфликтите в Близкият изток, ние не може да останем слаби. Абсолютно е прав човека. Европа трябва да се въоръжи, но не тъй харчайки трилиони. А и тези стотици милиарди не се харчат само за оръжие за Европа, след това се предават на Украйна за една безцелна и безкрайна война. Прав е и за това, че Европа вече не е никаква сила, поне в очите на другите. Знаеш, пред 2 седмици он е премиер на оная държава Израел, Натаняху, заплаши Европа. Ако не се борите още по-остро с антисемитизма, Европа ще плати висока цена за това. Една е такава държава заплашва Европа, разбираш? А нашият канцлер Мерц беше с още по-висок боен дух на тази среща. Той каза: приключва дългото отсъствие на Европа от световната история. Защитата на нашата свобода ще изисква жертви. Ние сме готови за това. Я шамари, това ми прилича на речта на един от преди 80 години. Ще има жертви, ние ще го понесем, ние сме готови. За кое сте готови, аз не мога да разбера. Преди малко ти обясних, нито Русия теб ще нападне, по-голяма е вероятността от страх първо ти да нападнеш. Та ми кажи, майсторе, как смятате да се върнете в историята? Допред 20-30 години Германия беше лидер на световната сцена. И икономически, и всякакви. Прав си, сега вече вие нямате никаква тежест. Вашите думи вече са просто глас в пустиня. И никой не го е ене за тях. Вие просто в продължение на 40-50 години събирахте лаврите на предците си. Вие към момента изоставате от света в абсолютно всяко отношение. Та вие имате най-слабият интернет в Европа. Колко може да напреднете вие? Технологично сте по-назад от половината азиатски страни. И това не го разбирай като плюене към държавата, в която живее. Разбирай го като градивна критика. Арийците все още сигурно си мислят: ние сме най-умните, ние сме полубожества. Вярно, сега се опитват да подобрят нещо. Уж. Обаче аз вярвам, че това не го правят за доброто на страната. Това го правят само за да спестят някой цент, който цент след това да го пратят на Украйна. А не за тази страна. Аз забравих. Украйна е стожерът на Европа. Ако Украйна падне, пада цяла Европа. А колко ще успеете да просперирате с този акъл канцлере, ще поживеем и ще видим. А до тогава, живи, здрави и до нови срещи.